Отиваше някъде, Мулан. Иво, не се опитвай да ме спреш. Аз служих на баща ти, когато той тръгна на война. Сега ще служа на теб. Благодаря ти, Иво. Освен това, не искам да съм тук, когато баща ти открие, че те няма. По-бързо. Къде е този вестоносец? Жан Шенк пристигна. Какво става? Да не би принцът? Принцът е добре, но нашествениците стигнаха до подножието. Това не може да продължава така. Всички новосформирани части веднага да бъдат изпратени на поле сражението. Тръгвай! Виж, всичко е толкова голямо. Сигурно сърцето ти е пораснало, Мулан. Как да се нарека? Сигурна съм, че никой войник няма име на цвете магнолия. Бойните поля щяха да ухаят по-хубаво, ако имаше такъв. Войнико Хуа. Не, Хуа. Какво? Да не би да си глуха. Хуа значи цвете. Ти ще си войникът Хуа. Не, Хуа. Ето. Войникът Хуа се явява за битка. Включи се в този взвод, Хуа. Тръгваме към бойното поле. Това си е живот, нали, приятелю? Да. Искам да кажа да.